Здравейте! Моля да се представите. Аз съм Дария Ташева и в неделя като вали и е ужасно времето, след малко ще ви покажем кадри какво правя, след като съм си научила. Уау! От кога свирите? От 2 години свира преподаваме Николай Десаков. Какво намирате в музиката? Вдъхновение. За какво? Ами, за да изграждам моята личност. Прекрасни сте, целувки.